Тези малки моменти не променят само това, което правите. Те променят начина, по който виждате себе си. Когато използвате няколко минути с намерение, започвате отново да се доверявате на себе си. Доказвате, че можете да се появите, дори когато е неудобно, дори когато никой не гледа. Това доверие се превръща в увереност. Тази увереност се превръща в дисциплина, а дисциплината превръща малките действия в неудържим импулс. Ето как обикновените дни тихо се превръщат в необикновени животи. Не за една нощ, не случайно, а един малък, умишлен момент в даден момент.